Регенериращо и хидратиращо леко масло за лице с масло от чамфастък, масло от макадамия, бадемово масло и сквалан регенерира и изглажда кожата на лицето и деколтето през нощта. Успокояващ и хармонизиращ аромат на 100% натурални етерични масла от бергамот, лавандула, нероли и сандалово дърво. 100% натурален произход на съставките. Важността на използването на такъв тип масло за лице, като нашето, е индивидуално за всеки. Особено през зимните месеци е много важно да хидратираме много добре кожата. А когато това става през нощта, е най-качествено с качествен продукт като нашия. Там вече ви казах какви съставки има. Това е чудесно за нашата кожа. А и има релаксиращ ефект.